amor é veneno, mas já não. A que via querena é por a que la regala. Mas o nosso é veneno e por a salsa é que vai, vai, dá, vai, dá, vai. Всички младежи, за младо за мен това е вече категорично. Е, е, а да шивачено.
se nos vendó fianza, romale, amar y firma, una y mari. Tal pudina buja, tal pudina luta, el nomo chente, un business menche, ahí te meto, chico. Sana
se pohodno zaručuje duša moja. Ove noće ne znaće, zora kvate vedra duša. Ako svetar do mome oso, ako kaže me kako greši, ako svetar do mome oso, ako kaže me kako greši, ti more si anđo moja. Sosi come mamma, mi dai a me, la giamma. Ogni volta ti avvenai, qualcuno te barava. O te ne comprò, che indichera. Thank you.
Проблеми. Сега, Оминко смявил от Бейджи, защото пърса момчето да се прибира. Иска да си даде подаръка, изчакай малко Минико. Иска да си даде подаръка на момчето, защото пърса има работа. С един хубав кичет на момчето. На танцинга. Съски чека. Бас! Сега, Велико ти каза на мати добре, но чурия ти не желае. Казва, спирай. Казай. Секса! Секси! Айди, секси! Яшо! Айде! Яшо! Йо!
Сайонат. Стига велико! Айде, всички! Ти дискотекаме Сайона и Нарва. Вече не е дикава, не я каза ти бикини чана. Ти дискотекаме Сайона и Нарва. Вече не е дикава, не я каза ти бикини чана. Лаке чуча, чуча, ти кава. Играй, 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 чели, чел, чели, чел, чел, чел. Яшел, башо! Това се пърка. И дава, изчакай малко. Дава. Изчакайте малко. Значи дай да направим нещо хубаво. А. За тъй, че като ти казвам, няма да говориш и ще мълчиш. Дава! Майката на Богата дава! И не може да ги скара. Дава! Два пръстена на Богата! Да е жива и здрава! Изчакай малко! Изчакай малко! Изчакайте малко! Дава два пръстена. Да си жива и здрава, кине! С цялото семейство! Продължава! Бърка! И вади! Какво ще изкара, не знам! Дава един златен синеджир! На! На булката! Изчакай малко, моето момиче! Така, продължаваме. Чакай малко. Велико, няма да бързаш. Продължаваме, защото дава само на Богата, на Богата, на годиника няма нищо. Ще му дадеш пари. Добре, изчакай малко. И дава майката също единчив обици на щерка си. Да са живи и здрави. Обаче, след минута, като ги настаниш, ще ми кажеш общо колко пари си дал за тези работи и ще ми ги кажеш да мога да ги кажа аз. По-спокойно. Значи, всичко общо, два пръстена, един обици и един жигир. С набрат си покличката 600 лева дадаха да са живи и здрави. Обаче, иска един хубав кичек. Кажи какъв кичек иска желаеш. Намачил добре в кичека. Значи, мъжът ти казва, аз ти го казвам.
650! 700 лева даде и майката, да са живи и здрави с цялото семейство. Кичека да продължава! Защото ние сме първият братовчеди и той даде 600 лева за любовзината. Това е подарък, казва, подарък на младоженеците. И продължаваме с бабата на булката с кичека на Матио Добрев. Нека да бъда извинен. Ако почне даряването специално за бабата и за дядото, нека да дойде гайдата. Нека да бъда извинен. Умолявам всички гости и когато даряват бабата и дядото, нека да сме малко по-специални. Извинявам се за израза. Може гайдата да бъде тук. Така. Продължаваме. И тогава, Желю, поемаш ангажиментите. Заповядай, Матовче. Трябва да ти взема парите, аз и след това ще играеш. А? Аз ти ща ти да играеш, той ще играе. Бабата дава. Един пръстен. Колко? 3 грама дава на болката. Да сте жива и здрава. Какво е той сега? И ново тяло дава да се съжива. И дава 50 лева. Кичека, да продължава с кайтата! Хайде! Яша! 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 Дава още 50! Става 100 лева! Не те знам пръсти на колко пари! Значи става 300 лева. Продължава кичека с гайдата. А, дядото. Мене ли ще даряваш? А, внучката ти. Дава също един юрган. Жив и здрав. И бърка са бабата. Ние дядата ми бабата са бърка. Добре, с юргана става 350 лева. И продължава, дядото дава 50, става 400 лева. Обаче 50 лева ги даваш на мене.
Добре, кичека да продължава. Тяното продължава. Добре ли? Продължава тяното. Дава. До тук бяга 4 стерля. Чакай малко, Велико. 450 лева, не боса, аз няма да ги прибира, и чия ти? Няма да ги прибира. Продължава, че чека. Продължава лелята. Обаче ви сега, продължава лелята, ама лелята си отделно. Тяното даде 450. Няма, продължаваме и с лелята, и продължаваме с моята снаха и с Велико. Продължаваме, лелята дава 20. Кичека секси! Здраво да си! Продължава ти чека! Ти дискотека ме сайора ти вече е ми кава лелята са ти бики ми чапа. Ти дискотека ме сайора. Ола кока! Отен коз! Обдул вишу патрона! Обаче и ла при мене и кажи какво желаеш моето момче? Гайдата иска, момчето казва гайдата. Откъде си ти? От Ботю? Добре. Айди. Шапка ти звалям, дай си я мен, дама да повдарям.
всичко ти дам. Песия ме, давал на бълдара. О, да, еса! Айде, бе, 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 бе! Няма значение. Направи му каквото желаеш ти от твоето сърце. Най-лесното. Ама Мария ще е за вас да бивате. Живи и здрави! А канал я видел, как сте ванес. И се даряват по едно бомбончи. Айде! Ми, мета ме я видел. Кичек да има! Айде, направи кичек да има! Ако искаш да продължаваме с мъжката страна, сега разберете се, ти и Велико, как ще ми платите? Две терпери! Добре, казвай! Казвай! Загубил ключа за колата. Ако някой го е намерил, нека да се... Дай, изчека!
Киселева. Живи здрави! Кой? Онечи Княве! Дай ми хромовки чек! Камерата да те снима, че даваш парите. Казвай, дава на каратиста 2 лева. Иди хубав кичек иска. Айде! Здрав за цялото семейство. Значи това е твой син. Ела на самото момче сега. Какъв чичек желаеш ти? Не, кажи какъв чичек желаеш ти. Шапка ти свалям. Хайде! Кай си я бе, шапка ти свалям. Кай си я бе, кай си я бе, коре ти нигам. Кай си я бе, всичко ти давам. Дай си я ме, шапка те звара. Дай си я ме, всичко те дава. Дай си я ме, всичко те дава. Дай си я ме, няма да дума. Дай си я ме, шапка те звара. Мерчи! Хайде! Яшка! Минуле вече, не се подигавай, давай, давай, не забравяй.